Колко пари дължи, бе, шефе? Пари колко? 7 лева. Ще трябва да ми я додадеш обаче. Аз нямам. Чакайте, с карта може да платим? Моля. С карта. Бе, няма карти, няма марти, бе. Тук уважаваме лева. Български лева. Пара, суха пара. Добре. Добре, зле. Няма да стане. Къде е най-близкият банкомат? Най-близкият банкомат Ямбол. Ямбол? Ямбол. Ами отиваме, защото няма как да стане. Не съобразихме въобще. Варете, защото... Не съобразихме, пак парите са не в карта и заради това извинявай много. 2,43. Ай, ставай. Къде ще ходите ви до Ямбол? Единия ще ходи, другия ще седи тук, бе. Чака, къде тръгнава? Той ще седи тук за залог. При мене. Добре. Как добре, Митко? Абе, спокойно, бе, отивам да тегля пари, се връщам. Не, моля ти се. Нали няма да... Какво няма? Съгавате Няма нещо. те чакаме. Това тук това е заведение. Няма, бе, те са наши момчета, бе. Да не стане проблем нещо. Какво проблем да стане? Виж какво нежно момченце, нищо няма да му се случи. Стига, бе. Стига, аз да сегни малко. Само се моля да се държат добре скоки, защото ако не, ще се будят звяра в мен и ще стане много лошо. Но и на село сме гостоприемни. Добре, че поне не ни накарахте ние да ви платиме сметката. Бира ще черпат. Ние ще платим, ще оправим всичко. Какво ще искаш? Аз стой тук, при нас. Айде, колега, софиянци. Моли ти да не сте от някой цирк. Митко ми написа, че ме чака отвънка. Не знам какво е наумил, но явно няма да ходи до Ямбол. А може ли само да отида до тоалетната? Може, ама да не избегаш. Ще избягам. Много вода пихме по път насам и направо ме заболя корема вече. Не съм ходил до тоалетна. Тоалетната е тук отвънка, ама да знаеш, че не е като София. Нема биде. Такава външна е. Ако не ти е проблем... Няма проблем. Да. Айде, няма да идвам с тебе. Айде, колега. Тоалетна. Ти софиянците. Ти слабите. Какво ли правят тия нашите двамата пройдохи? Никакви не се обаждат. Въобще стигнали ли сте? Не са ли стигнали? Казах им да се обадят. Не, братче. Страшни малумици. Да, всичко да е наред. 100% при тях нищо не е наред. Всичко ще е наред. Ще е наред гаранциите, ама си отведени такива разсеяни. Говорим за коки. Той си знае, той се оправя там. Здравейте, банда. О, Нанце. Тук това говорихме. Митко, звънял ли ти? Не, аз му звънях преди някакво време, ама телефонът е изключен. Почвам малко да се притеснявам, че да не се загубили някъде. Как ще се загубят? Те с GPS и с навигации. Да се загубят. Просто си разсеяни. Това коментирахме. Собат, бе. Собат. Може да обхват да няма. Най-вероятно. Притеснено ми е много за моето момче. И за Коки също, но за Митко повече. Хей! Сиви! Така сте ми събрали хубаво всичките. Ох, не от търпение. Какво ти става? Какво става нещо на София? Какво става? Стой, какво става? Аз съм супер. Казах ли ти аз на тебе? Не. Искам да почерпя. Първо искам да си вземете и след малко ще ви кажа защо. Какво да кажи, да... Ще ти кажа след малко. Не ме да спитвай, че едва ме е така треперя вече. Първо на бобито. Шечка. Шепчето. Айде, и половинка. Ай, сега съм аз. Благодаря. Ти можеш и два. Благодаря и сега казвам. Сестра ми се обади. Сестра ми дойде. Какво? От два бомбона се напие, мани. Стига да е. Сестра ми дойде и ще се жени. Верно? Сериозно? Ще се омъжва добре. На колко години тя? И по-малко от мене. Смисъл, ама това е тъпто. Както да е, смисъл, да. Мене кучета ме яли. Проклята избрана. Супер. Ти сериозно? И това не е всичко. Казвам, че не е всичко.
Ставам Леля. Леля ще ставам. Браво, Миличка! Право съм. Той ще го надурва и ще го учи на бокс. Независимо какво е. Момиче, момче, Много се радвам, направо... Миличка, много се радвам. Ти знаеш ли, че аз се замислих. Разбираш ли? Замислих се така седа и си викам, гледай сега това маниче, аз ще го обгрижвам, разбира се, нали? Ще бъде най-гледаното бебе. Обаче... Ще ставаш ли да бе, Миличка? Аз искам мама да ставаме, там е проблема. Крайно време и аз да помисля за свое собствено семейство. Не може да я карам се така. Скоро ставам на 30. Време ми е да съм и съпруга, и майка. Тия шеми ти обадиха ли? С какво става? Не, още не са се обаждали и почвам да се притеснявам. Ало? Какво правиш, бе? Може да дойде, бе? Вас как да не можеш, що ми го... Как да идва и веднага? Нещо станало, бе? Айде, идвам. Айде, чакам те, айде. Бензин нямаме, пари нямаме, нищо нямаме. Как нямаме бензин, нали заредихме? Ама ние заредихме, а колко се лутахме, ти мислиш ли ги тия работи? Аз до Ямбол, аз не знам до тази къща проклета, дали ще стигнем, ти ми говориш до Ямбол. Ще стигнем до къщата. Бе, ще стигнем. Ще отидеме там, и плюс ще това, не се ти не ми каза, че тия хора са роми. Те са хора с различен менталитет от нашия, различни традиции. Как ще напаснем там? Какво значи различен менталитет? Ти нещо, какво расист си? Не, точно, не съм расист, но те са хора с различни виждания за живота. С всичко им е различно, разбираш ли? Как ще напаснем? Значи, Стефи ми е разказала, те са толкова добри хора, толкова за първи път бягам гостоприемни и така нататък. Изобщо, плюс това, вместо да се радваш за мене, да кажеш, браво, Коки, намери си приятелка, Искам да ти кажа, че тази твоя радост ми излиза през носа вече. И то доста солено ми излиза през носа. Да, излиза ти през носа. Един път да направиш нещо за мен и вече през носа ти излезе. Ами да, колата се турших, какво ли не стана. Бягаме от заведения, не си плащаме. Отиваме в някакви роми в момента, където не знам как ще наприемат въобще, дали ще наприемат. И къде ще спим, не знам нищо. Ще ни приемат, не се притеснявай, ще отидем, ще спиме при тях спокойно. Какво повече трябва да ти обяснявам? Диши. Карай сега по-леко да не вземе да угаснем някъде. Здравейте, хора, как сте? Те ли, какво става, Миличка? Какво става ли? Аз самата не знам какво става вече. Марио ме разочарова за пореден път. Какво се случва? Дори не мога да си представя, че може това да е реалност. Марио краде от мен пари. Ама от оборота ти ги пил, бе? Не знам вече, може от оборота да си краде, откъде да го знам. Излагал ме. Добре, че беше Васко. Да каже. Да разбера от него. Малко са. Какво значи отказа да ми крадем, обираме? Така. Ами, всъщност се оказва, че наемът е бил 500 лева, а не 1000 лева. На месец? Както ми е казал, да. И си е прибрал половината от парите, които аз поисках от баща ми. Знам, че е страшно тъпо да им разказвам за пореден път как Марио ме е направил на глупачка, но в крайна сметка не мога, ще поудея, имам нужда да споделя. Аз мога ти го опиша много кратко. Русичко, с сини очички, само да си милама не го води. Именно. Даже той си пазароша. Да. Аре, бе, наш. Айде, бе. Какво става? Всичко е ток. Скъс. Какво правите? Его е, седиме тук. Така. Васет се додаде. Здравейте, момичета. Искаш нещо за пиене? Вас? Не. Нищо не. Тединце? Да. Нещо? За пиене? Да се Не, попиш Бобка, малко? не искам абсолютно нищо. Ти, как си, бе? Защото къде се очаква, какво става? Как да съм, Васко? Как да съм се случилото си? Да, бе, ясно, ама... Всичко... Ти видя за какво става въпрос, ти го видя. Той ме е измамил. Той ме е измамил по възможно най-безкруполния начин. Да, бе, ясно, Крава ама от така да мене. реагираш. Знаеш го, Марио, какво леке е? Погледни ме. Абсолютно леке. Охо, ясно ми стана защо Васко така бързо дотърча. Не да види Боби, но да види Теди. Спи, айде на бар да ходим. Спито Лили, стара Боби, вече. айде. Аз съм съгласна. Съм много за... Ето, тя е съгласна. Боби, айде да. Бобката е съгласен. Съгласен си, нали? Айде, ще Има ли избор? Айде, излизаме, окей? Айде, взе се Айде, разсееш, малко да се разсеяме, ще направим... Няма много да спиме. Злато малко трябва да се разсеш, не си. Кажи. Лили, кажи. Айде, прави си. Ето, браво, каза да. Ето и Лили ще се оправя. Готови сме. Айде. Тримата изчезвайте, не остава. Еми ще изляза пък. Имам нужда да си проветря малко мислите. Не искам да давам грешни сигнали на Васко, но в крайна сметка ще сме с Боби и Лили.
Добър вечер. Здравейте, добър вечер. Вижте ви, за какво сте тук? Ние сме Колко и Митко. Я влезте. Калчо. Митко. Добър вечер, ма Митко, какво става здравей. тук? Какви сте ви? Колко съм аз? Здравейте. Митко, Здрасти. много ми е драго. Ние при Стефчето дойдохме. Да, съм нейн приятел и той е с мен. Той е мой приятел, ще дойде с мен. Хубаво да, обаче Стефка нищо не ми е казал за някакви нейни приятели, че ни дойдат на гости. Аз съм се разбрал с нея, ние сме се чули. Стефка, Викнете няма я и такива аз ще говоря приятели. с Какво нея. става тук? Откъде сте вие? Викнете я, аз ще говоря с нея, няма Ама проблем. Ние Стефка е сме се отпуснала разбрали. автобуса и ще спи тая вечер в Ямбол. Ще спи в Ямбол. Добре, чакайте сега То ще няма извън. какво. Звъните да ги видим тия работи, дали така ли не така. Е много тъпо, че Стефи не ме чака. Все пак толкова много път бих. Кажете на нашите, че сте мои приятели и те ще ви пуснат, няма да има никакъв. Стефке, защо не ми предупреди, бе, дъще? А? Що не ни каза? Какви сте работи от тебе? Все някакви такива работи ги правиш? Добре. Разбрахме се. Добре, Стеф, добре, чайде, ще хубаво. те чакам. Айде. Какво правим сега? Ще ги приемаме след като са приятели на Стефка. Те Стефка са Ето да, такива работи. ние Добре, пък, влизайте, добре дошли. Така Благодарско. да не ви е сподено. Замръзнахме направо. Благодарско. Едвам седя на краката си. Корея ме боли от този боб, който го ядах. Пълен бъркоч. Не знам въобще колко дали се вписва в тяхната култура или не, ама аз искам да си легна веднагически. Това беше нашето общо нещо, което смятах, че ще здрави връзката ни, отношенията ни. Слънце. Как че го обясня? Какво става? Като съм, нали, се доспам много, ще тръгваме ние. Не знаеш. Хубаво, както решите. Поддържаме връзка. Те и с нас ще тръгваш ли? Ами... Чао, Лили. Чао. Не знам. Абе, остани, остани, ще пием по още едно, пък виж как му си говориме. Ох, искам да забравя за Марио, направо вече ми писна само за него мисля. Добре, ставаш ли ти да Ще стане виспяща. Добре. Така. И да го бях планирал, по-добре нямаше как да стане. А Теди е просто зашаметяващ. Айде, чао ви! Айде, Лили! Чао! Айде, на здраве! Усмихни се малко, на здраве! Така! Не знам, не мога, просто... Абе, не се шашкай, бе. Всичко е наред. Но въобще не го мисли Марио. Не е фактор вече в този живот. Много искам да се промени. Толкова много вярвам в него, а той всеки път Няма ме да стане, разочарова. нищо не става от него. Просто няма да стане. Хайде, че трябва момчета да Къде ще по-късно да им спят? постеляме, ами къде? На земята, Където тук при винаги нас. сме спали преди да си направим хубавата къщичка. Плевната ще спят. Къде ще спят? Плевнята. Да. Добре, ще ги запитам. Плевната? Това е някакъв хотел ли? Ами то няма хотели в нашото село, ама... Тук и дори да има хотели, не би Пак ви ще- пуснал да спите на хотел. Като И може да все пак- спим плевнята. Все пак сте ни гости на гости. Като може да спим плевнята. Като може да спите Да. в плевната и все Е, пак ние сте ни сме на спали гости. там. Не и се радвам, че сте ни на гости. Фактът, че се съгласих да дойда Скоки тук, да го придружа, е най-голямата ми грешка, която съм правил някога. Нямам търпение да стане утре, си сипя бензин на колата и да се прибера. Не са жената, каже, ма, Айде, колко хапайте. пъти сме спали там, преди да си направим къщичката. Компотче си, Плевнята. вземете всичко, каквото има. Кажи, ма, на хората, колко пъти сме Какво спали. да им обяснявам? Там сме спали. Добре, Беше- не, аз нямам проблем, аз просто ми Не, И е хубаво слама, като Сигурен сложим съм, отдолу. сигурен, аз съм Супер. сигурен. Сламата отдолу с оделата, като са завите, делата са хубави, дебели, така че няма да ви е грам Сигурен студен. съм. това не, можем да ви аз, предложим. Съжалявам. Пък той Не, Коки... супер. Щом Мерси. сте приятели, Ей, то ми така не спира да мрънка. Не стига, че хората ни приотиха тук. Стефи каза, че не са много богати, а пък даже и одеяла ни дават. Още искам да купонясваме. Айде да купонясваме. Защо? Айде да пинем по още едно. Айде, там е алкохола. Да си пинем по още едно. Ела, седни за Ще малко. имаш ли? Седни малко. Добре, да се чакай успокоиш. да викнем Софи да дойде да пие с нас. Софи! Не. Стига. Чакай. Направо се изпотих покрай тебе. Ох, я вземи тия ключове.
Чакай, ще ги прибереме, после ще ги вземем. Ей там е. Бутилката. Иди да вземеш да сипеш още едничко. Не. Чуваш Достатъчно ли? пи, никакви повече. Не. Стига. Отиваш и си лягаш. Не, аз диджей ли съм или какво? Сега ще пускам музика и ще танцувам. Тихо, ще се будиме, другите недели. Чуваш ли? О, Марио, забравихте. Не ми пука за тебе, разбираш ли? Колко яка вечер. Супер беше вечерта. И на мен много ми хареса. Искам да се извиня, искам ти кажа, че съм се разбрал грешката и че повече няма да го направя. Колко пъти ме молиш за прошка? Над 70% от нашите клиенти всъщност успяват да намират подходящ партньор. Ти кой си, бе? Тя е моя годеница, ти знаеш ли това?